Много добре успява да подаде Светослав Тодоров. Светослав Тодоров сега Дифлор. Двойно подаване. Светло Тодоров 1-0 за Литекс. Великолепна атака за домакините. Много добро двойно подаване между Светло Тодоров и Вилфред Дифлор. Литекс повежда в 11-та минута с 1-0. Всичко обаче започна от много хубавия пас на Христо Янев, който пое топката в центъра на игрището. Успя да намери Светло Тодоров. След това се стигна до това двойно подаване и Светло Тодоров сам срещу вратаря успя да се разпише за 1-0. Добро начало за шампиона на България Литекс, който повежда с 1-0. Гол на Светослав Тодоров. Светослав Тодоров, който донесе победата и срещу Левски предния кръг от първенството. Сега отново е точен. Така че в рамките на около 15-тина игрови минути от предния матч и днешния Светло Тодоров вкарва 2 гола за отбора на Литекс. Като футболиста на Славия изгодни положения, не успяват да отправят удари в крайна сметка може да бъдат наказани за това. Сега Денирам. Центрия Денирам. Топката се отбива в Александър Бартемил. Вере влезна и на терена свали си якето Емил Велев. Жълт картон за протест. Александър Барт, поне от това, което видях от коментаторската кабина, наистина се спря топката с ръка. Сега ще видим на повторение. Момента. Ето, още веднъж това центриране. Определено Александър Барт игра с ръка в тази ситуация. Но Николай Юрдаров реши да не отсъжда туспа. А пък в този момент Емил Велев е изгонен от Николай Йорданов и няма да догледа матча от тренерската скамейка на Славия. Янев, опасно е 2-0! Александър Барте е автор на това попадение в 67-та минута. Литекс се приближава много близо до пълния успех в тази среща. 67-та минута на срещата Литекс-Славия 2-0. Гол на Александър Барт с глава след асистенция на Христо Янев. Емил Велев няма как да е доволен от представянето на своите пранители в тази ситуация, които оставиха Александър Барт на по-малко от метър до гол линията да засече топката в вратата на Славия. Ето още веднъж центрирането на Христо Янев. Удара на Барт с глава. 2-0 в полза на домакините.